Москва, знаешь, я сам Чина. Отлично! Не, да дръжим, бе, не да дръжим, аз си топкам рака сам. Ладно ми, за това ядно да дръжа. Маленько да не
Толкова му спра. Иде 0-9 тера. Иде на спия. А тук стои. Оди по Не, Кира, не дигай толкова, пущай. Къде е токс? Ей, това пока си Кипър там, по-плен. Да го снимате, що стахте ви? Ай, на Фейсбук, изгорят хръпата. Хайде рано още! Рано е! Айде на Фейсбук. Васе, знаеш право. Аз трябвало да видиш. Арно, това с леки. Хубаво, нямаше. Да. Не е дрето, не е урак. Така ли подиш? Арно, леки.
Neka se lipo sad. Idemo, dajte. Ajde. Ajde.